берет качественно стена. И Ширер, и Суланов изпълняват много добре такива статични положения. Да се надяваме, че няма да изпита трудности вратарят Лутич при изпълнението. Сега изстрел на Суланов, много точен изстрел и много неприятно за ЦСКА. Но Берто Суланов извежда отбора на Ньюкасъл Юнайтед напред. Страхотен изстрел на перуанеца не остави никакви шансове за вратаря на ЦСКА Ненад Лукич. Той дори не успя да реагира. Много точен и силен изстрел. Така съперника на ЦСКА повежда с 1-0. Ето го и повторението. Много точен изстрел право под гредата и така сега неприятности за футболистите на ЦСКА. Отборът на Ньюкасъл повежда с 1-0. Само 5-6 минути след Манчев. Владимир Манчев се подхлъзна и загуби владението. Шидър. И сега трима от Ньюкасъл се втурват към нашата врата. Възможност за Кецбая. Там притичва Галин Иванов, но не успява да се справи с опасността. Удар на Кецбая и това е втори гол в нашата врата. Толкова неприятно. Ето, че гостите повеждат с 2-0. 76-та минута на двобоя. 77-та, простете. И Ньюкасъл води с 2-0 срещу ЦСКА. Е, това наистина не трябваше да се случва. Но устремени към вратата на противника, армейците оставят полета в своята половина и ето, че тази бърза контратака на съперниците от Ньюкасъл завършва с второ попадение. Жалко. Ето още веднъж на повторението, не успя да се намеси там Галин Иванов, както подобава. И с много техничен изстрел покрай вратаря Кецбая отбелязва втори гол в вратата на ЦСКА. 0-2. Междувременно Владимир Манчев бе изнесен, за да получи медицинска помощ.